тях са изобразени календара на ацтеките, фрапиращи сцени с ясни изображения на летящи дисковидни космически апарати, извънземни същества, фигури на планети и комети, изображения на лица и статуетки, които очевидно не са човешки, богове или небесни същества в контакт с местното население, за което археолозите предполагат, че са жители на древното и митично царство Ацтлан, съществувало много преди познатите ни днес древни цивилизации на ацтеките и маите в Южна Америка. Всъщност, нека видим най-фрапиращите от тях.
Тези артефакти са наистина удивителни. Може би забелязахте натрапчивото присъствие на комета. Както видяхме малко преди това, тя е изобразена и върху графиките на камъните от град Ика в Перу. На изображенията от Халиско обаче е представена една и съща сцена, но по различен начин, която се повтаря на десетки артефакта. Хуманоидно същество, което очевидно не е човек, излизащо от дисковиден летателен апарат със сфера в едната си ръка, която очевидно представлява планетата ни, се опитва да спре комета, приближаваща се към нея. Изглежда, това е важен момент, който не бива да бъде забравен. Може би защото този опит за спасение на планетата не е бил успешен и е предупреждение към бъдещите й поколения. Според науката днес се предполага, че динозаврите са изчезнали след глобален катаклизъм, предизвикан именно от сблъсък на Земята с огромна комета. Днес дори знаем и точното място на удара. Това е кратерът Чиксулуп в Мексико. Буквалният превод на Чиксулуп от езика на майте Чикшулуп е, забележете, демон с кърлежи. Този демон, дошъл от небето, е образувал кратер с диаметър 180 км и дълбочина 20 км. През 2013 година учени от колежа Дартмут в Ню Хемпшир доказаха, че този кратер не е образуван от метеорит или астероид, както се смяташе до тогава, а от комета с дълъг период, която се е движила през космическото пространство с огромна скорост. Ударът е бил толкова силен, че предизвикал пожари, земетресения и огромни вълни цунами, високи от 100 до 500 метра. Тъй като кометата е изградена основно от лед, при термичният шок от удара в атмосферата се образували огромни циклони, които закрили планетата от слънчевите лъчи. Всичко потънало в мрак. Започнали неспирни проливни дъждове, а изхвърлените в атмосферата прах и газ са понижили глобалните температури за доста дълъг период от време. От този шоков удар земната кора се е нацепила, избухнали вулкани, а част от сушата е изчезнала завинаги под бушуващите води на Световният океан. Оста на Земята е последвала посоката на удара, от което пък се е преместил и екватора на планетата ни. Изобщо, за една нощ, лицето на Земята се е променило до неузнаваемост. За няколко часа изчезва и 70% от живота на планетата. Останалите 30% са погребани в дните след катастрофата, която вече е провокирала необратими изменения на климата. А съдържанието на киселени в атмосферата е довело до промяна в състава на Световният океан, чието повишено ниво на киселинност е унищожило безвъзвратно и много водни обитатели. Това е бил всъщност един от най-трагичните дни в историята на планетата ни. Още нещо много интересно, изобразено върху артефактите от Халиско в Мексико, е тази картина. Планетата ни, прегърната от пръстен, образувал се в резултат от удара, което е научна констатация едва в наши дни. Това е косвено доказателство, че създателите на тези графики са били очевидци на тази трагедия, което е възможно да се случи единствено и само от космоса. И ако предположим, че легендата за кораба, спасил човечеството от всемирният потоп, която присъства във всички предания на древният свят, е бил просто един космически кораб, то този мит би получил един по-ясен, логичен смисъл, размит във времето от преданията във вековете и достигнал до нас по начина, по който са ни го представили поколенията. Митът, че в един дървен кораб
са събрани всички животински видове на планетата, за да бъдат спасени от потопа, ни звучи абсурдно, то предположението, че тези извънземни същества са складирали ДНК от флората и фауната на Земята и след катаклизма са върнали селектирана част от нея, е много по-разумен и възможен сценарий на това, което се е случило след катастрофата. Изненадващо, но точно това ни е подсказано отново върху артефактите от Халиско. Според съвременното тълкуване от доста изследователи, зигзообразното изображение на змия е символ на визуалната представа на просветените в древността за ДНК. За нас днес е лесно да направим тази асоциация, тъй като вече знаем за спираловидната й форма. Върху артефактите от Халиско виждаме доста интересни изображения точно в тази насока. От дисковиден летателен апарат се спуска тяло на змия, извито в симетрична спирала. Нека не забравяме, че подобно символично изображение видяхме както върху артефактите от металната библиотека от пещерите Делостайос, така и върху черните камъни от Ика на доктор Кабрера. А в една от най-великите истории в Библията за Адам и Ева, змията ни е представена символично, като образ на сатаната, който открива Ева в райската градина. Според книга Битие, Бог поставя две дървета в градината – дървото на живота и дървото на знанието. Той изрично забранява на Адам и Ева да ядат, забележете, единствено от дървото на знанието. Точно тази история всъщност ме обяснява символично момента, в който човек се отделя от дървото на живота или от духовният свят, в който Бог е единствен владетел, и чрез змията, която се явява посредник, влиза в измамният свят на материята. Всичко това се случва, след като Ева е убедена да яде от забраненият плод на дървото на познанието, а след това убеждава и Адам. Метаморфозата, която настъпва и в двамата след това, се изразява в познаването им за добро и зло. Или с други думи казано, ако духовният свят е неизчерпаемият източник на живот във Вселената, то навлизането на интелекта в материята ражда егото, което пък автоматично поставя човешкото съзнание над всичко в природата на планетата ни, което не е в състояние да прави разлика между добро и зло. В дървото на познанието се крие именно тайната във възможността да се прави точно този избор. Защото ако не съществуваше зло, човек нямаше да знае какво е добро, за да прави разликата в действията си. Всъщност, тези пришълци от космоса или падналите ангели, както са ни представени от древните митове и легенди, са същества с много по-висш интелект, което плаши именно егото в човека. Те живеят в симбиоза между духовният и материалният свят, владеят непонятни все още за нас по-висши измерения на съзнанието. Според световната уфология днес, тези същества контактуват помежду си телепатично, а на нас те са в състояние да влияят ментално, като контролират и блокират мисловните ни процеси. Свидетелство за това са разсекретени документи от многобройни доклади на военни пилоти, изпратени от правителствата си за прехващане на НЛО, в които твърдят, че когато се приближат достатъчно близо до обектите, физическите и мисловните им процеси били блокирани, а самите самолети се движили като че ли от чужд интелект. А сега представете си, че живеете в общество, което контактува помежду си телепатично. Вие няма да може да лъжете, да криете мисли, да лицемерничите или изобщо да използвате злият демон, живееш във вас, за да манипулирате останалите. Това ще е един откровен шок в съзнанието ви. Ето защо тези същества са преминали в много по-високо интелектуално ниво от нас. И със сигурност тяхното разбиране за добро и зло е в много по-висш етап от нашето егоистично разбиране за избора между тези две крайности. Така че демонът е заложен не за да го търсим в останалите, а за да го изгоним от самите нас.
ДНК или змията всъщност от древните митове става посредник именно на връзката на човек с тъмните сили в Вселената, които се изразяват единствено и само чрез материята. Всъщност, днес учените доказаха, че така наречената некодираща секвенция, или това са цели 97% в човешката ДНК, е генетичен код от непозната извънземна форма. Или казано с по-прости думи, 97% от ДНК във всеки един от нас е с извънземен произход. Точно тази констатация на науката днес е кодирана в посланията, които ни изпращат от древността цивилизациите чрез символа на змията, изрита символична спирала. Ето защо и едно от най-могъщите тайни общества в древна Месопотамия се нарича именно братството на змията, чийто символ е повече от показателен за това.